Здравейте, приятели на Театрите.com! Намираме се в гримьорната на Сатиричния театър, където в следващите минути ще говорим с актьора Станислав Кондов. Разкажи ми за героя си Иван Глумчев от премиерната постановка на Сатиричен театър. Най-мъдрят си и най-малко пост. Първо здравейте на всички ваши читатели и фенове на българския театър. Персонажа ми се казва Дан Глумчев или Глумов по оригинал. Това е пиеса на Островски, най-мъдър си е малко прост, адаптирана към днешно време, 21 век. Пиеса на близо 2 века, 19 век писана пиеса, която е актуална и днес и ние затова я наричаме вечната класика, защото е била актуална, в момента е актуална и ще бъде актуална. Точно заради едно цинично, грубо общество, което е изтъкано от лъжи, от изневери, от лицемери, от подлости, от политика, от манипулации, което живее в един розов балон, който рано или късно ще бъде спукан. И тогава се появява, разбира се, моят персонаж, който се опитва да каже на тези хора, че те живеят неморално, нечисто, неорганично и невярно. И няма как да продължат да съществуват по този начин. Това е едно младо момче, Глумчев, моят персонаж, който е решил от днес да промени статута, в който живее. Семейния статут, чисто финансово, чисто иерархически, чисто морално, чисто отговорно пред майка си, пред хората, които стоят зад него. И каза: майко, днес е дошъл денят, в който ние ще бъдем вече на много по-високо ниво, ще изядем парче от държавната торта. Той ще се някакси ще се насладим на професия, на пари, на благата от живота, които ти дава едно момче, което с цената на всичко е готово да стигне до последния етаж на кооперацията на една лъжлива държава и институция с техните средства, с едно поколение около него от поколение от лъжи, поколение от хора, които имат нужда от такъв лъжлив персонаж в живота си. Едни хора, които са толкова заблудени, че ти постоянно трябва да им казваш: вие сте прекрасни, вие сте супер, и те имат нужда от човек, който да ги лъже, да ги славославя, да ги издига на пиедестал, а всъщност те са просто хора под налягане, които са навсякъде около нас. И е много тъжна пиеса в целия си хумор и в цялата си сатира. Това е една политическа сатира, една морална ирония, както ние го наричаме, защото това са ни хора, които вярват, че са добри, а те всъщност въобще не са такива. И комедията идва от разминаването. Аз вярвам, че съм добър и че не лъжа, не маме, не крада, не се заливам с политически игри, задкулисни мафиотски измами и вярвам в това, че всичко го правят честно, а то всъщност не е честно. И е много, много приятна пиеса. Аз началото много се притеснявах как въобще ще го адаптираме към днешна дата, какъв е този млад човек, който действа по този начин. То се оказа, като се поразрових и около себе си, и с анализа на Венция Сенов, който много му благодаря. Аз се оказа, че има много хора, които действат така, много млади хора, които са готови с цената на всичко да пробият, да станат успешни, да станат известни, да бъдат богати, да имат най-красивата жена, да получат наследство от милиони левове. И с цената, ако ще и на тяло, на много нечисти като вибрация емоции. И това е много тъжно. Твоят герой така егото на останалите, буквално в постановката. Ти самия смяташ ли, че наистина хората са толкова лесно манипулируеми по този начин? В този свят, в който живеем, да. Ние сме, мисля, че дори ако се върнем и в комунистическо време, още от тогава сме били водени, лъгани, сме имали нужда някой да развее бялото знаме, ние да тръгнем зад него, да кажем: да, това е бялото знаме. И сега също ние виждаме какво се случва и в политическата ни обстановка, и в политическия кръг на живеенето ни. Хората ни казват: излизате на протести, викате. Ма защо викаме? Просто трябва да викате. Ама утре сменяме лева в евро и вие трябва да сте против това и трябва да го приемете. Няма ясни аргументи. Ние сме стадо, което просто някакси имаме нужда да бъдем водени. Така и моят персонаж успява да намери най-финните и най-точните нюанси и на слово, и на движение, и на характер, т.е. пробойните в характера на персонажите, където са слабите места и където може да ти си тук си уязвим, това е твоето болно място, аз оттам много добре ще се вмъкна и ще успея през манипулации, чрез
славославене и чрез приятни приказки да се възползвам. И има и такива хора около нас, които виждат къде са слабите места на различни директори, хора на много по-високо ниво, където успяват да се набутат и да си вземат най-важното за тях. И някакси те излизат накрая с чисти ръце от цялата тази манджа политическа. А в друга премиерна постановка на сатиричния театър, в която участваш, политическо сатирично кабаре 2025 в името на народа, се казва, че България е едно от последните места по интелигентност. Мислиш ли, че театърът може да поправи до някъде това нещо? Това е мисията. И ние самите сме длъжни да възпитаваме, общо като сме приели, че ще работим тази професия. Това е много хубаво представление, което аз за втора година участвам в него. Всяка година се променя концепцията, променят се и защото и държавата ни се променя всеки изминал ден, темите стават все по-болезнено актуални и това е смисъл на сатирите на този театър, че се осмелява да свали фалшивите филтри от лицата на хората и да им покаже какви всъщност са около нас. Да, смятам, че трябва да се научим да слушаме първо като зрители, да слушаме какво ни казват хората от сцената и защо те са там, защото всяко едно нещо, което казваме, то е на база на някаква история, чисто като хронология в историята на години назад и нещо, което е в момента случило се. Ние му даваме акцент и това е смисъл на това кабаре. Ние не да се подиграваме на политици, на силните на деня, а по-скоро да покажем как не се прави с една усмивка, как това не е чисто и не е вярно и вслушайте се малко повече, не се оставите да бъдете лъгани. И аз вярвам, аз лично и като последовател на моите професори, на това, че също се занимавам и с деца в преподаване и вярвам, че това е мисия и театъра възпитава. И всяко едно изкуство възпитава, музиката също възпитава по прекрасен и най-красивия, чисто естетски начин. Всяко едно изобразителното изкуство, всяко едно изкуство възпитава и трябва да бъде така. Просто човек трябва да има сетивата да го припознае като урок. И то на база вече натрупвания. Но да, вярвам, че можем да променим света и иначе няма да сме на тази сцена. Да. Ако е нещо, което най-много ти харесва в професията ти, какво ти дава тя? Точно първо ми дава това, че мога да променям души и съдби, защото аз когато влязох за първи път в театър и вече в по-съзнателните ми години точно влязох объркан и не знаеш каква посока да тръгна в живота си въобще. И като усетих, че има хора с двойно по-встрастени от мен като посока на мислене и някакси ми запълниха душата. Буквално помня първите си представления, които съм гледал, и актьорите, които съм гледал, и те ми дараха посока. Тоест на мен това е една от причините да бъда в театър, да дам и на други хора вяра в добро, в чистота, в това, че имам по-хубав и по-верен свят. На мен лично ми дава едно бягство, защото аз в живота си съм много по-малък, по-затворен, интроверт някакси и театъра ми дава възможност да бъда нещо друго и да изживея някакви мечти било то на епохи, било то на стил на движение, на походка, на говор, на боеве, на всякакви приключенски светове. И това ми дава театъра. Дава ми любов, дава ми нещо, което няма да ми изневери, някаква сигурност, послание и заедно с това ми дава и нещо, което може би, надявам се, да остава след себе си, като по-хубаво от това да има какво да оставиш. Било то и роли, било то и някакъв снимков материал в кино и каквото и да е. А актьор се раждаш или актьор ставаш, според теб? Не знам, сигурно и двете, но аз вярвам, че това, което носиш, то е точно тази душа на артиста, който може да възбуди всеки един зрител чисто в духовен план. Това го носиш ти, ако някакси не си... Няма да бъдеш на сцената. Тя сцената много бързо ще те отхвърля, ако ти просто имитираш, че носиш душата на артиста. Така че аз мисля, че се раждаш с това и вероятно той е заложен във всеки един човек изкуството, защото ние от това сме изтъкани от много голямо изкуство.
И вярвам, че всеки човек го носи, просто трябва да намерят верните хора и верните ситуации и точното време, за да се отключи. Да. А коя е най-голямата ти сила? Кое твое качество най-много си харесваш? Не знам какво си харесвам и какво не си харесвам. Гласа, т.е. не гласа като физическо, ми по-скоро като средство за общуване, словото. Аз много вярвам в словото, много обичам точното слово, много обичам играта през словото. Не знам коя е моята най-голяма сила, наистина не знам. Това може би още не съм го осъзнал и може би още го търся и по-скоро или не искам да го осъзная, защото ако го осъзная, или ще спекулирам с него, или ще го използвам много по не окей начин. Така че може би го търся. Но чисто като актьор, да, повечето си образи си ги раждам през словото, през начина на говорене, през думите, през как се казва точно тази дума, кой звук е важен и така. И в тази връзка, вярваш ли в силата на думите, че те имат? Да, много. Вярвам, че те имат заряд, че те те могат всичко. Т.е. те могат да накарат да стигнеш до крайност и дори липсата на слово в ситуация между двама души, в която и да е ситуация, може да те накара да стигнеш до крайности. Но много вярвам в словото и подбирам думите, които използвам, особено в по-примерно интимни отношения, близки до мен хора или приятели, какъвто и да е план. Много държа на заряда, който носи всяка една дума. Особено по български език е изтъкан и е прелестен. И трябва да се внимава. Трябва да се внимава как ги използваме, подир кого ги използваме думите и защо ги използваме. Вярваш, че имат енергия? Вярвам, да. Аз много вярвам в принцип в енергиите. Да, може би аз някакси съм си го навързал чисто за себе си го оправдая. Дума е равно на енергия, енергия е равно на любов и така цяла дълга верига, с която си боравя. А ако можеш да си избереш супер сила, коя щеше да е тя? Любовта за мен е най-голямата сила и аз не я избирам, защото аз си мисля, че я нося и усещам, че я нося и че я давам. И това е силата, която ме кара да се будя и силата, която ме приспива. Хубава, качествена, силна любов, споделена любов, било то към семейство, било то към професия, било то към близък човек. Аз се отъждествявам с любовта и някакси тя е моят двигател буквално за утрото ми, за ежедневието ми и за залеза ми. Така че за мен това е най-голямата сила. Ако може да бъде наречена сила, но тя е. Така е. А един твой ден преминава в търсене на правилния подход към реализацията на новата роля. Особено в момента съм точно в такъв процес, защото репетираме много представление, изключително интересно на този етап, вярвам, че ще бъде и до последния етап. И в момента съм точно в търсене, какъв е този персонаж, как говори този персонаж, защо така се движи този персонаж. И буквално се събуждам с това и заспивам в това, но и главно мен живота ми е театър и аз само за това нея мисля и търся. Но в момента съм точно в изграждане на новата роля. А какво може да те разсмее и какво да те натъжи? Понякога са едни и същи неща. Тези, които ме разсмеват, понякога и ме натъжават. Аз често се натъжавам. Много често се натъжавам, защото много бързо се разочаровам от ситуацията. Първо в държавата, каква е, но не искам да превръщам разговор в политически диалог и план. Натъжаваме несправедливостта, натъжаваме лъжата, натъжаваме грозния балон, в който живеем и сме принудени да приемем като розов. Всички знаем с цялото същество, че той не е розов. Това много натъжава. Натъжаваме, че нашия глас не се чува като гилдия на актьорите. Натъжаваме корупцията в държавата. Въобще много неща, които ме карат
да се прибира малко по малко крилата на този полет, в който съм поел, защото това е много трудна професия в много цинично време. И това много ми натъжава. Усмихваме любимите ми хора, семейството, които са ми най-голямата опора и близките хора до мен, това, че са здрави, това, че имаме любов. Нищо повече не ми трябва и не съм лаком за повече неща. А какво би казал на 20 годишното си аз от сегашния си опит и личността, която си сега? Бих му казал, ще се справиш, защото аз съм много паника човек. Т.е. постоянно се притеснявам за някакви неща, постоянно имам усещането, че нещо не съм свършил, че нещо не съм направил като хората, постоянно съм в някаква тревожност на мислите. И може би ще да му кажа, в правилния път си не се тревожи, виждам, че вървиш много добре, чисто като последователност на целите си. Но да, дали ще го чуя или не, защото аз си го казвам някакси, малкия Станислав си го казва спокойно, всичко е наред, но съм постоянно в някаква тревога. И тя не е много здравословна и осъзнавам, че трябва да я кастрирам по някакъв начин и да я поудрежа, но се боря с това. Постоянно си казвам, че нещо не съм направил, много съм критичен, събуждам се тревожен, че нещо трябва да се свърши, че още има неща, които не са направени. Това сигурно е масово явление, аз не го приемам за нещо бутиково, но все пак, да, бих му казал, че няма какво да се тревожиш. Живота си говориш в правилната посока и е достатъчно кратък, за да го прекараш в тревоги, но да, някой ден ще го чуя и ще се стисне ръцете и ще се стиковаме. А кое слушаш повече преди взимане на решение, разума или интуицията? Кое слушаш първо при взимане на решение, разума или интуицията? Аз много вярвам в интуицията си и съм много сензитивен в тази посока. Много разчитам на нея. Дори много пъти съм я пробвал интуицията си и съм си задавал въпроси и съм си казал, сега ако интуицията ми каже да, правя го. Ако разума ми каже не го правя, макар че са много, много свързани, но по-скоро слушам интуицията си. И много ставам под властта на нея, дори в повечето си така, житейски провали или не. И вярвам. По-скоро слушам нея. А може ли да ми разкажеш интересен забавен момент, дали от репетиция, дали от представление? Ако се сещаш в момента. В момента не се сещам, но всеки ден имам. Особено пък в сатиричния театър, ето днес репетирахме с прекрасни колеги, забавни. Сцената е заложена да бъде драматична и ти трябва за 10 минути да бъдеш потопен в едни черно-драматични обстоятелства, макар че правим комедия, но има едни 10 минути, които са по-така мътни и по-хорър, да ги наречем. И колегите са толкова смешни, постоянно правят някакви смешки и с чужд реквизит, с твой реквизит го обръщат, той е сърп или някакъв чук, но те го правят примерно на котка и някакви такива безумни ситуации, които постоянно се разсмиваме в рамките на продуктивното, разбира се. Но конкретна ситуация в момента не се сещам, но тази, която днес се случи с колегите ни, тя не е само една ден, но цялата репетиция беше подвластна на това, че трябва да бъде драматична репетиция, зловеща, а тя беше толкова смешна, защото колегите просто са прекрасни и са много добри в хумора си. А кой е най-ценният урок, който си получил от живота? Че нищо не е на всяка цена. И това пак е свързано към моите страхове и към моите притеснения. И че не трябва да го живееш на всяка цена и не трябва да случваш някакви неща. Това е по повод и на моят персонаж Глумчев. Аз още като правихме анализа си казах, да, моето веро, че не всичко е на всяка цена, съвпада с неговото, че пък неговото е на всяка цена и виждам все едно последствията от това, ако нещо ти е на всяка цена, докъде може да те доведе. Защото ако нещо ти е на всяка, може да те докара до самоубийство и може да те накара да стигнеш до много крайни тъмни периоди в ежедневието си. Може да те накара наистина да се погубиш, ако си ще го направя, каквото и да ми коства. А то не трябва да е така. Ако нещо е писано да ти се случи, ако е било за теб, то ще ти се случи, ще те намери по най-хуманния и по най-чистия начин. И това е, да. По-скоро не мисля, че трябва
да се драпа толкова на жили, защото... Тоест, вярваш в съдбата. Ами вярвам, да. Вярвам, че всичко е предопределено и че всичко ти е написано и по-скоро трябва да виждаш знаците, да слушаш интуицията си и да хващаш точния момент. Но ако си го изтървал, не да искаш да го наваксаш и да се върнеш и не, аз понеже го изтървах 3 пъти повече ще додам. Не. Ако е писано за тебе и ако това е бил твой път, то ще се случи. И това живота ми го доказва сега, макар и по-така не много години, 30 години в този живот. Като върна назад, винаги виждам, че това е в полза на моя аргумент, че не трябва да ти е на всяка цена всичко, защото идва следващата врата, идва следващата врата, идва следващата врата. Ти ако стоиш с ключа от старата, която вече отдавна е сменен патрона и бравата, ти само вкарваш един ключ, няма до никъде да стигнеш. Идват нови врати, взимаш нова ключ, отваряш и минаваш напред. Така вярвам аз. И мисля, че ще продължа да вярвам по този начин, докато, пак казвам, не ми отрежат напълно крилата. Една мечта се сбъдва когато? Когато се сбъдне. Когато се сбъдне. Аз много малко действия и желания ги обличам в думата мечта, защото за мен това е много важна и много сакрална дума и много трябва да внимаваме как я използваме, защото не всяко нещо е мечта. Повечето неща са цели и амбиции, но мечта за мен поне е в по-голям смисъл. Но когато се превърне в мечта, когато се сбъдне мечтата си, ти естествено не трябва да униваш, не трябва да си създадеш нова мечта и затова не трябва да бъдем алчни, затова не можем да наричаме всяко нещо мечта, защото така ставаме наистина изключително алчни. Мечтаме да скупя тези маратонки, мечтаме да посетя тази, поне за мен е. Аз искам да вярвам, че мечтите са по-лимитиран брой събития в живота ти и не може да ги използваме за така защяло като безкрайен напълнител на оръжие. Така че като се сбъдне мечтата, ако наистина е било мечта, работиш, за да се докажеш, да си я оправдаеш като такава и мечтаеш за следващата. Да. Но аз обичам да ги сбъдвам, точно защото съм и по-камерен брой, поне на този етап и някакси така победата е много по-сладка, път е много по-труден, дълъг и съответно респективно хубав. Когато я сбъднеш, победата е и някакси истинска, или поне за моя си живот или за себе си. Да. Говоря. Как започваш деня с каква мисъл? Че ще бъде по-добър от вчерашния. Разбира се, мога да започна малко така тревожно, както казах, няма да се повтарям в тази драматична тема. Започва с вяра. Въпреки всичко, аз съм някакси оптимист и вярвам, че всеки един ден трябва да се, особено сега, когато есента е нереално красива около нас и това ме владява, защото аз съм човек от морето, от Варна и когато дойдох тук, това ми беше първата драматична сдухваща ситуация, защото си казах, няма море, аз трябва да намеря някакъв еквивалент, нещо, което да ми връща този заряд. Разбира се, Витоша е по-малкият еквивалент на морето, като красота за сетивата ти. Но сега, примерно, есента ми действа толкова добре, защото много се бях затворил в себе си и казах, не, аз съм депресиран край, аз не мога без морето. А то всъщност, като се огледаме и като видим какви цветове ни предлага живота и въобще съдбата, нашия художник, всичко друго е алчност и его. То няма нужда. Просто погледни едно листо и виж какво има около теб и ще видиш, че денят ще бъде прекрасен. И сега в момента точно в тази тоналност съм и в този ритъм на мислене и на живеене съм. Да се събуждам и да гледам, това е първото нещо, което правя, понеже гледам към Витоша прозореца ми, да гледам цветовете на красивата есен. И някакси така се зареждам. Иначе то, че има тежки дни и кофти репетиции, и кофти хора в метрото и негативни енергии, то това е навсякъде. Но ти ако смислиш за твоето листо и за твоята красива гора, не би трябвало да се спомняваш. Каза, че си от Варна. Връщаш ли се често там? Ами в момента да, защото все още играя в Варненския театър, в който съм тръгнал и на който съм много благодарен. Това са ми първите професионални стъпки и прекрасен театър, са най-хубавите ми спомени професионални.
все още имам представления, които играя в репертуара на Варненския театър и се връщам често, да, поне 3-4 пъти в месеца се връщам. Лятото прекарам, разбира се, там. И с нетърпение си ходя с голямо вълнение, защото семейството ми са там. Да. Това са хората, които са моя акумулатор за следващите дни. А в какво вярваш? Освен в силата на думите, стана ясно. И в любовта, както също стана ясно. Вярвам в доброто и вярвам, че то в тези недобри дни трябва да пирува и да побеждава. В доброто много, много искам да вярвам и много търся това в хората, поне в моя кръг около мен, приятелски и професионален, доброто в човека. Това, в което всички ние искаме да живеем, но някакси не го виждаме. Това, което всички деца притежават. Децата са ангелите на света. Понеже и като сете за моите племеници, те са най-чистите същества на света. И като видя колко много добро, те 100% добро съдържат в цялото си тяло. И като видя някакви други хора извън това как пада на 70, на 50% и си казвам, не, трябва да всеки един човек го има това, но сме принудени да го претъпяваме с някакви отвратителни ситуации. Но в доброто искам да вярвам и вярвам, че той във всеки един от нас просто трябва да се смирим и да се обърнем навътре. Но това е много, много трудно и много дълъг път. Да се разровим вътре. Да се разровим, да. Защото като пуснем новините, като виждаме колко по-млади хора, какви извращения действат, и си казваш, как всеки един от нас го има доброто, защото то е било притъпено и затъпено от неморални и нечисти мисли. Вероятно има, защото това са вече генно заложени и поколения назад и възпитание и семейство. Но после като се прибере, като видя моите чисти племеници и племениците ми, племенника ми, като видя как буквално е проветката им на живот 100% е пълна с доброта и с чистота и това може да изтрие всичко друго. Да. А как се справяш с предизвикателствата? Всеки има такива. Професионални или лични? Изобщо. Гледам да не обръщам толкова много внимание в интересна и сменям фокус. Аз съм много недобре, но някакси много умея да слагам едни прегради, едни капаци тук и да сменям фокуса на мисълта. Когато нещо не е някакво разочарование или някаква голяма грешна стъпка, гледам да сменя фокуса в нещо по-хубаво, за да изместя центъра. А иначе мен трудно нещо може да ме сломи, аз съм много спокоен човек в живота си, като комуникация с хора, не излизам от трябва си, няма или поне не сещам за някакви много големи ситуации, които да са ме изкарали, да са ме събудили бесовете, освен ако не са в театър. И аз точно затова обичам театър, защото там мога да бъда всичко това, което не мога в живота. И съм много спокоен. Не съм избухлив, не съм раздразнителен, не съм и агресивен и няма неща, които да могат да ме бутат толкова много. Да чукам на дърво, сега говоря в чисто житейски план, тесно здравословен и така нататък, близки могат да те разклатят. Но като цяло съм много спокойни и си казвам, окей, ако е нещо лошо, то много бързо ще се затрие и ще дойде нещо хубаво. И вярвам, че добрите писма са на път. И какво си пожелаваш за напред? Пожелавам се на първо време и на първо място да съм здрав. Защото си дадох сметка и си продължавам да задавам сметка, че без това ти няма как да влезеш в театър, няма как да излезеш на сцена, няма как да репетираш, няма как да можеш да водиш разговор с близки хора, защото това е в основата на всичко. Пожелавам си търпение и си пожелавам роли, които да мога да ги осъществя с истинско вълнение и с истинска емоционална възбуда и да ми харесва това, което правя. И то е така, на този етап и във Варненския театър, и в сатиричен театър, нещата, които правя, трупата, с която съм по цял ден, тя ме кара да вярвам, че ми е приятно и че случвам наистина верни неща. Да. Това беше последния въпрос. Много ти благодаря за това прекрасно интервю. Много дълго, да не е било много драматично, но